Добър вечер, дами и господа. Поглед насам. Точно така. Мога да ви кажа добре дошли на една наистина незабравима вечер. Аз очаквам, че точно такава ще стане. Една вечер изпълнена с романтика, с аромат и с вкусове, много вкусове. Аз обикновено казвам в днешния ден вино и любов, любов и вино. И предполагам, че тази вечер точно това ще се случи и всички ще бъдете много доволни. Днес в тази специална нощ, нощта на любовта, ние тук всички сме се събрали да празнуваме какво? Страстта. Към какво страст? Предполагам, че всеки от вас има страст към виното, към живота обаче най-напред и разбира се, страстта един към друг. Към любимия човек, към приятеля. Тази вечер ще видим кой как ще изпита тази страст. Винени страсти в нощта на любовта. Дали знаете, точно така сме нарекли тази нощ. Това събитие ще ни отведе на едно вълнуващо пътешествие през вкусовете и ароматите на подбрани вина. Ще се насладим на днешните нюанси на бялото и червено вино и на розето също. Ще разгадаем и тайните на перфектното съчетание с хапки. Погледнете какво има по масите и ще се потопим в една, както казах, романтична атмосфера на тази вечер. За всички вас ще има много изненади. Надявам се, че ще останете доволни от тях. А сега искам да ви представя двама така изключителни музиканти. Това е дуо Хеброс, те са от град Силистра. Димитър Филипов е на клавишните. И Танка Димова е на цигулката. Сега от тях ще чуем и прекрасни изпълнения. Моля, заповядайте.
най-добрите винарни в България. Това е Младенова изба. Тук при нас са Майя, тук при нас е Стефан, тук при нас е Георги, от когото сега ще научим какво е това Младенова изба. Здравейте на всички, добре дошли на нашия празник. Радвам се много, че го уважихте. Както казахме вече, ние сме Младенова изба, ние сме това, което правим, с което изключително се гордеем. От 96-та година гледаме лозя, като 2000-та година правим вино и дългия път на правене на вино стигна до тук, където вече правим вина, мога да кажа, на световно ниво и с участие в конкурси, като имаме и успехи, в които дългите години на развитие ни позволиха да си направим лозята, да стигнем до стила вина, които правим в момента, и нещо, с което не само ние можем да се гордеем, ами и общината, която също подкрепя много. И абсолютно всички смятам, че могат да оценят това, което сме направили. Конкретно това вино, което пием в момента е Тамянка, реколта 23-та година. Един типичен сорт за Балканите. Някои хора казват, че е български, по-скоро не е български, по-скоро би било от Сирия и Египет. Като всички мускатови вина като цяло, но все пак Тамянката е стигнала от тук и се е намерила добро място на Балканите. Всички балкански държави го правят, и македонците, и сърбите, и гърците включително. Но ние мога да се гордеем с най-северната Тамянка в България, от собствени лозя, които са направени 2015 година, и е нашия тотален бестселър до сега и е най-доброто ни вино, може би. Като сега ще пробвате всъщност следващите две вина Бейлис за първо път в нашото портфолио. Нещо ново, което правим. Се надявам да се насладите. Приятна вечер! Освен приятна вечер, можем да кажем и на здраве. Сувеньон Блан ли ще бъде? Предполагам, че ще бъде то. Аз да си представя най-новото допълнение в портфолиото. И това е нашия Сувеньон Блан, 24-та година, от нови лозя, съдени са в лятото на 2019 година. И с тук до Тутракан, много близко до Дунава, и един наш любим лозов масив, който това му е първото истинско плододаване и изключително чест за нас да го направим. Следващите години да продължим да правим такива събития, за да следите заедно с нас развитието и на нас като винари, и на самото лозе като потенциал, и виното как се променя, когато старее едно лозе. Защото за мен е първ опит в живота ми, надали много хора са гледали много лозяче, да знаят кое как се развива, и ще бъде един много интересен процес за нас. Чували за Дионис и за Афродита. Дионис е богът на виното и на екстаза. Той още и на веселието, и на плодородието, той символизира освобождаването на духа, трансформацията и удоволствието от сетивата. Дионис е олицетворение на неконтролируемата страст и естетическото сливане в живота. Неговите празници, Дионисиите, били изпълнени с музика, танци и опиянението, което размивало границата между хората и боговете. А Афродита, знаете, е богинята на любовта и красотата. Афродита, богинята на любовта, на желанието, на чувствеността, е символ на хармонията, на красотата и на страстната любов. А днес, знаете, говорим две думички обикновено казваме: вино и любов, любов и вино. Значи Афродита и Дионис са нашите хора. А сега ще поканя отново Георги и той ще ни представи следващото вино,
на Младенова изба и то е Шардоне. Отново ново вино, което за първи път правим, е нещо, което аз в началото не харесвах. И сигурно после почвам да пия повече вино и повече различни видове вина. Почвам да харесват отлежали бели вина. И се съгласихме да си купим една буквално френска дъбла бъчва от района на Шаблитата с цел да направим едно стаканско шабле. Няма как да стане, но едно шардоне, което сме отлежали една година в дъбла бъчва и след това мотивирано, много без етикети все още, но е нещо много ново и нещо, което случайно не хареса. На здраве! Един въпрос сега искам да ви задам. Знаете ли кое е най-старото вино? Кое е най-старото вино? Грешка? Кое е най-старото вино? Не изпито, да, но има такова. Какво е то? Бялото вино. Вие до сега консумирахте точно такова бяло вино, най-хубавото. В очакване сме и на следващата презентация на още производни на Младенова изба, но аз искам да ви кажа още нещо. Всеки от вас, който иска да се закупи, ако си е харесал ето тези хубави вина, може да го направи при Стефан Михайлов. А сега още музика. Чакайте червеното вино, да, то вече идва. И сега Георги ще ни представи кавернета. Последното вино, което ще представим днес е една голяма наша гордост и може би първото ни червено вино, или да го представя така, първото червено вино на Слевча. За това вино ние нямаме червени грозда. Нашите 1100 декара лозя нямат червено в тях. За това вино си набавихме грозде от Плевен, от много добър и етичен наш колега. Като без да знаем същата година, всъщност е създадено и виното, което петата година спечели Декантер. Декантер е най-престижният винен конкурс в света. И не от същия лозов масив, но все пак от същия регион, от същата община. Грозде спечели на световно ниво виното и тя ще пратите нашата награда. Ние на този конкурс сме стигнали почти до медалите, но цяло и 5 точки остана на това да не Фран, защото там все пак са определен брой и не влиза абсолютно всичко, което не е по някакъв стандарт, ами буквално е състезание. Това вино е отлежало доста, като една година е стояло в български дъбови бъчви, после една година в бутилките, вече почти 2 всъщност, сега в крайна месец ще станат 2 години и може би има потенциал за отлежаване още 1-2 години, но свършва. Бяха, понеже първото червено вино от което направихме ние, в много висок стил, съответно направихме като експеримент 5 бъчви. 5 бъчви са точно 1500 бутилки, това е стандарта. И съжаляваме, че направихме повече, надявам се да го оцените и до година пак на здраве! Thank you.